Сега тук ще дойде господин... Можете ли на партии, на граждански организации, международна организация? Защото неговата душа е вечна. Позволява да има богословски Господ. Според Конституцията на Република България решиха да се създаде нова организация. Ние, българите, не сме съгласни с това да бъдем в НАТО, че искаме излизане от този опасен, агресивен пакт, че искаме разграничение от военните действия, неутралитет и не искаме вражда с Русия. Не искаме бойни действия, които да започват от България. Вече, елате да видите разрешението и тези, които са... Туристическия поток от Русия, Украйна, други държави, като Казахстан, Беларус, тази година ще бъде доста малък. И това е свързано с изказването на нашето правителство последната една година, за което има голям отзвук в Русия.